лекция също ще бъде на Даниел, само че не Троев. Който ще поднесе един много хубав начин за сприятеляване с тревожността. Начин, който не е грешка. Може да се открият грешки в него, но сега ще разберете много по-подробно как, какво, защо вътре в този път. Това е един психолог, който в момента завършва и спортна психология и който професионално е играл покер. Да, така. Това е един изключително щедър и талантлив наш колега. Неговите статии са материали, които ние много често изпращаме на нашите клиенти и е добре вие да прочетете, защото той има изключително добри статии за тялото, за дефицитите и за много други неща и за нервната система. Той с така един научен интерес, много задълбочен опит, синтезира много качествена информация и днес той ще ни поговори за медитацията. Даниел Чутров. Чувате ли? Добре? Добре. Още един Даниел. Общо след това се чуете дали е случайно, не. Целта е да объркаме глави и да изпадате в едно по-различно състояние на съзнание. Така, може да прочетете и тия въпросчета, тъй като планирам да ви представя една практика, с която така е проста и може да подобрим концентрацията, вниманието, паметта, емоционалната регулация, настроението на ежедневна база, което да намаляваме стреса и тревожността, за които до сега говореше Младаш, и да подобрим качеството на живота си. Казвам проста, но не е лесна практика. Става дума за медитацията. Нямам претенции да съм някакъв гуру или невероятен медитатор, но имам личен опит от 10-11 години. Практикувам на преди отливи, от 4 години я ползвам в терапевтичната си практика. Медитацията то е много повече от практика, но ще го наричам практика, е една неразделна част от подхода на естествената психотерапия. То дори някои от колегите използваха такива кратки водения, в които се включваше и такъв неща. Ако питате много хора, ще ви дадат най-различни обяснения и дефиниции за медитацията. Аз ще дам моето разбиране. Накратко, че е една така психотелесно-духовна практика и ако ви интересуват което и да от тия три неща, психиката, тялото и духовността, то тя може да ви е полезна да експериментирате с нея и да видите как ще се отразява. Има различни нива на интереси и разбиране. Може би началното изобщо да сме неясно кога мозъка ни, ума ни се рее в мисли, кога се обличаме, кога не сме тук и сега. Например, ако аз в момента си мисля за другия уикенд какво ще правя, най-вероятно няма да съм много ефективен и ефикасен в това да ви предоставя някаква информация. И то няма да е само информация, след малко ще практикуваме, ще мине много бързо за 5-10 минути през тия слайдове и след това вече минем на практическата част. Първата стъпка изобщо да сме неясни, че понякога сме отнесени от вихъра и сме в някакво бъдеще, хипотетично или в някакво минало, в спомни и не сме тук и сега присъстващи, което общо взето има такива много добри изследвания, че колкото сме по-отвлечени, толкова сме по-неудовлетворени и нещастни. Дори ако правим нещо неприятно, но ума ни е отвлечен в друга посока, сме по-неудовлетворени, колкото ако правим нещо неприятно, но сме присъстващи в него. И това е изключително интересен факт, който е документиран в изследвания. Следващото ниво е може би началното, след нулевото е приложено практичното, терапевтичното, здравословното, където идват всичките ползи. Може да видите някои от тях. За тревожните симптоми, за забавяне на старението на мозъка и на тялото включително, за намаляване на невротичността и това негативно отглеждане, което често имаме този негативен вътрешен диалог, който често върви на фон и дори не го осъзнаваме понякога.
да почнем да го забелязваме като първо, като база и след това вече можем да го променим, тъй като изобщо не го забелязваме, то няма шанс да направим нещо с него. Култивирането на неосъдително отношение, така, дори емпатично, може, както колегите говориха по-рано към самия себе си. И вече на по-високо ниво, така култивиране на едно състояние на преживяване на любов, радост, мир, спокойствие, приемане на това, което е в света и в нас включително. И вече има още едно така по-горно ниво, което е малко трудно за обяснение. То е необичайно, парадоксално. Това е съзнаване на илюзията за съществуването на аз, в смисъл на субект, който е вътрешен за преживяванията ни в допълнение от събитни преживявания. Малко сложно звучи, но нали всичко, повечето хора, почти всички имат такова чувство, че има някой друг, който ни е вътре в главата или зад очите, или пък може и в тялото. И това в медитация тази така илюзия често бива разкрита, но за това нали трябва повече опит и практика. Такива заключения между другото стигат и модерната невронаука, но няма много време, така че това по-натам ще бъде обсъждано по други форми. След това е разширяването на съзнанието, което също е така, някаква следваща стъпка, разширяване на аза, включително и към другите хора, към другите живи същества или изобщо към целия свят или цялата Вселена. Това пак е едно наличие на азовост или на нещовост. Това пак са малко странни термини за повечето хора, но на изток са им по-близки. Няма да задълбавам много в това. И вече най-така, може би, последното ниво е недуалност. Това е осъзнаване или преживяване на разделение между обект и субект във всеки момент на преживяването. Това е изключително трудно за обяснение, ако човек не се е детектирал до това и не се е занимавал с него. Общата идея е, че всичко се поражда от съзнанието и протича през съзнанието и няма нищо друго. Между другото има и такива, също един от Харвард, един професор, сега има много интересни научни трудове в тази посока, Доналд Хофман. Книгата е The Case Against Reality, т.е. казуса срещу реалността или нещо, т.е. не знам как трябва да се бъде точно по-руски. Това ниво на дуалността, там има едно преживяване за пустота, за равнозначност, за изравняване на преживяванията и на отношенията към добро, към лошо, към приятно, към неприятно. Пустота повечето хора го свързват с негативно преживяване, в случая си има преди нещо така по-скоро добро, положително. И там нали, вече съвсем отсъства всякаква липса на вкопчване към едно или към друго нещо. По-скоро е информативно, за да имате някаква груба идея за различните нива на разбиране и парадигми в някои случаи източно-западна и така нататък. Това го минахме. Тук и някои психоемоционално-духовните ползи може би прегледате. Също не знам дали се вижда, много добре аз да ви казвам. Може би първата е най-важна, създаване, особено от терапевтична гледна точка, създаване на пространство между стимула и реакция. Тоест, когато се случи нещо, да не реагирам веднага, първосигнално и импулсивно, както ми идва, а да мога да се задържа и да преценя как е по-подходящо да реагирам в момента. Това може да го вържим с много от нещата днес, да провремем това, което днес говориш сутринта, примерно детето ни или там тинейджера, който имаме, веднага искаме да му кажем нещо, да реагираме по някакъв начин, но е хубаво да се замислим това дали ще помогне по някакъв начин нашето общуване и нашето взаимоотношение и всъщност може да го подрива и да го разрушава. И ако няма да помогне, тогава може би е добре да си сложим една спирачка и да видим как да направим нещо друго. И дори по-добре да не реагираме, отколкото да реагираме по някакъв разрушителен начин. Тоест по-добре да не нанасяме щета, отколкото да нанасяме щета. И това създаване на пространство между стимула и реакцията ни дава възможност да сме свободни, т.е. ние да избираме как да реагираме в всяка ситуация от живота ни. Иначе сме малко като автомат или като кучето на Павлов, стимул-реакция, както сме се обусловили в течение на живота. И е факт, че рано в живота биваме обусловени от
родители от отношения, защото не контролираме средата си, като сме там 4 годишни, 10 годишни, сме в някаква среда и тя ни я послага. Но след това, в съзнателни същества, имаме така известен шанс да променим тия неща. Друго важно е осъзнаването, че не сме нашите мисли, емоции, чувства, всяка така продукция на ума, че има тялото. Не сме сърбежа в пръста си или болката в глезена си. Това са някакви неща, които се случват, протичат през нас в това съзнание като една река, но те не са реката, те са като лодки в реката или нещо такова, или като дървета в реката, но не са реката. Да, за доста хора също е полезно и това притихване на ума, стихване или отслабване на силата на егото, да не сме толкова фиксирани върху аз, тъй като оттам идва и много тревожност, сравняване с другите, всичките тия древни неща, за които говориха някои от колегите, Диляна и така нататък, които подхранват един негативен вътрешен диалог, едно негативно вглеждане в себе си и е добре да ги минимизираме. Виждаме и приемане на преходността на всичко в живота. Всичко е преходно, това е ясно. Въпросът е ние да се сприятелим, да приемем, че е така и че нямаме контрол върху това. Имаме някакъв контрол върху това как живеем живота си, какво правим в него и това е. И с това работим. Пускането на контрола, увеличената обективност, тъй като сме се свикваме да сме в позиция на наблюдател, включително на самите себе си и на нашите съдържания. И накрая удовлетвореност, благополучие, щастие. Това е нещо, което цитирах по-рано, че когато сме въвлечени в дейността, в която правим, дори да е неприятна или приятна, няма значение, винаги сме по-удовлетворени, отколкото ако докато правим нещо, си мислим за нещо различно. Например, ако докато сме с приятелката си мислим за работата, това очевидно няма как да се насладим на това преживяване. Или обратно, ако сме на работа, а си мислим за приятелката, няма как да сме ефективни. И много често в модерността се получава, че винаги не сме в това, което правим в момента, не сме някъде другаде, в Румъния, някъде другаде. И нищо чудно, че не се чувстваме удовлетворени. Така, набързо и целта в кавички на медитацията, не е случайно на кавички, като за начало да наблюдаваме това, което се случва вътре в нас. Потока от мисли, усещанията в тялото, случващото се отстрани, как то ни влияе по някакъв начин и предизвиква някаква отбил в нас, реакции, емоции и така нататък. Да присъстваме осъзнато в момента. Какво се случва в мен? Всичко, което се случва вътре в мен. И е нужно постоянно. Общо след в изследванията се вижда, че 8 седмици е така един минимален период. 8 седмици, поне по 10 на минути на ден, не е кой знае какво, но при 4 седмици не се наблюдават почти никакви от ползите, които начало да гледате там с тревожността, депресивните симптоми, настроението, паметта, вниманието и останалите. И отначало е трудно, тъй като не сме свикнали да го правим. И колкото по-не сме свикнали да го правим, толкова по-трудно е. Трудността обаче означава учене, означава, че нещо се променя в нас. И това е добре. Ако ни е трудно, значи, че по този начин се тренираме на нещо различно и нещо ново. Идеята е тия практики да не са нещо отделно от живота, нали сега медитирам, после живея, а те да станат начин да живеем по-пълноценно и да го пренесем в всички останали дейности. Както казах, като играем футбол, да играем футбол, а не да мислим за нещо различно. Като сме на работа, да работим ефективно, а не да се разсейваме и да мислим за нещо различно. Като сме с близките си, да сме с близките си, а не да сме в това, което се е случило 4 часа по-рано и ни издразнило и сега да не може да се насладим в този момент. Тоест, голяма част от живота ни да стане на медитация, в смисъл да присъстваме и по възможност да се наслаждаваме и поне да приемаме това, което се случва в момента. Да, медитацията не се случва само горе в манастира, хубаво е да се случва и в ежедневието, в живота ни тук и то дори е по-предизвикателно. Да, понякога като се отделим на някакво спокойно място, това може да помогне на много хора, но по-трудното е когато сме в екшена на града, на шума, на трафика, да постигаме тия ефект. Набързо и за дихателните практики, те са изключително важен компонент.
тъй като влияят на физиологията ни. Като си променяме моделите на дишане, променяме цялата реакция на тялото ни към по-спокойна, към по-тревожна, към по-фокусирана. Така, важна е синхронизацията на сърцето и мозъка през дихателните практики. Това може да се случва. Но така, това, понеже времето напредва, това ще го оставим за друг път. Обичайно е забавянето на дишането, тъй като бавното ритмично дишане успокоява тялото, т.е. е такъв вълнообразен ритъм на бавно вдишване и бавно вдишване, предимно диафрагмено, т.е. коремно, за малко ще практикуваме. Иначе има всякакви модели на дишане, две вдишвания, едно издишване, през едната ноздра, през другата, квадратно, биоенергийно, кейваля дишане, брамари дишане, бастрика, и всяко от тях действа по различен начин на физиологията ни, но дори на различните хора действа по различен начин, тъй като имаме различни тела и гени. Също неритмичните модели на дишане са доста добри за хора, които могат да твърде много мислят някакви неща с отброявания, задържания и така нататък. Това им помага да се фокусират върху практиката. Тук надолу има още неща, но нещо не се визуализират. За братовчеите в кавички на медитацията, това са релаксацията, хипнозата, йога нидра, йога на съня. Те са така практики, които имат известно припокриване, но са леко различни. Набързо е тук видовете медитация, има различни категоризации. Едното е еднонасоченост, насочена концентрация, това е просто перцептивно упражнение за фокусиране и рефокусиране, когато отместим фокуса да го връщаме. Това е някаква начална база, тъй като ако не можем да се фокусираме, въобще не може да почнем да практикуваме някаква форма на медитация. След това отвореното наблюдение с разпознаването на това, което възниква и минава вътре през нас, и така приемането му и евентуално пускането му. И след това е недуалността, това е според когнитивната нервна наука една категоризация. Иначе има и всякакви други категоризации, випасана, Молиния спомена сутринта с септириците, блокчейн медитация, трансцендентална, Адвейта Веданта, която е любящо присъствие, любяща милост и така нататък. Но вие може да ги видите в интернет. Някои от началните техники, пак това не е медитация само по себе си, но са начални техники. Това са като котви за ума, например, наблюдаването на дишането, фокусирането върху една точка, сканирането на тялото, фокусирането върху третото око. Това са просто начини, котви, за да може ума ни да не ходи на някъде и като отиде да го върнем към нещо. Иначе за нас е доста трудно изобщо да практикуваме. Мантруването също, динамична медитация, може и такава, но това за целта е нужно да сме по-напреднали. Отнасянето и разсейването е част от процеса, но после пак да се връщаме. И това ще е постоянно в началото. Отиваме на някъде, ума ни се шляе, връщаме. Пак отиваме на някъде, пак връщаме. Пак отиваме някъде, пак връщаме. Така че това е просто част от този процес на учене и на трудност. И сега нека да попрактикуваме малко. Да, както казах, ще се настанете удобно, краката един до друг. И каквото и да става, продължете с практиката и с наблюдение. Ако телефон ви звъни, ако телефона на някой друг звъни, няма проблем. Ако някой стане изтръгване, няма проблем. Вие си продължавате с практиката. Освен ако сградата не гори, но тогава аз ще ви уведомя, така че спокойно. Общо взето, каквото и да става, сме в едно вътрешно присъствие и наблюдение, като ще мине през няколко от тия начални практики и може да се затворите очи. Всъщност, за начало даже нека са отворени. Фокусирайте се върху точка на около метър, метър и половина, два от вас. Или може и половин метър, една точка. Само една точка и там е целият фокус в тази една точка. Дишането е бавно, ритмично, плавно, вълнообразно, около 4-5 секунди бавно вдишване и 4-5 бавно вдишване. Може да го докарате постепенно. Нагласете тялото, така че да е удобно и една точка си изберете.
Тая точка в момента е най-важното нещо. Това е единственото важно нещо в този момент. Тая точка, около метър, около вас, от вас и цялото внимание е там. Дори може да е уморително, след половина, една минута. Това е част от опита. Цялото внимание е в една точка. Ако тръгна да мисля за нещо, се връщам към тая една точка. Ако пак съм се отнесъл, пак връщам към тая точка. И всичко това на фона на плавно, ритмично дишане, плавно, постепенно. Тая точка, която е най-важното нещо в този момент, която е една котва за очите, за ума. По някое време може погледа да почне да се изморява, да се уморява. Тогава да затвориш очи. Да отвориш очи, да се облегнеш, да се насочиш навътре. Едно наблюдение. Наблюдение, усещане на тялото, едно сканиране на тялото. Започнат стъпалата, противата, усещането затопира се земята за това. За този дори натиск от гравитацията на тялото, на краката към земята. И целият фокус да е в стъпалата. После нагоре, пръстците, глезените пръстците, седалището. Това усещане за тежест върху стола. Цялото внимание на там. Тежест върху стола. След това гърба. Гърба, тая огледалка. Цялото внимание на там. Това е единственото важно сега. На фона бавно, ритмично дишане, плавно, леко, финно. После корема, гърдите, раменете. Как е? Има ли напрежение? Има ли стягане? Или не? Комфортно ли е? После насочваме към врата и главата. Какво се случва в тази глава? Има много неща, които протичат, много мисли. Или е празна и лека в този момент? Усещай, минавай. Всички тия части от тялото. Постепенно. И се фокусирай върху третото око. Там, тази точка на челото. И нека тя сега стане твоята котва. Усещане на тая точка, третото око. Цялото внимание на там. Ако се отклониш, пак нежно и внимателно връщаш. Без съпротива, без критика. Тъй като това е една естествена част от този процес на фокусиране и рефокусиране. Осъзнавай, това е навик на ума да скача, да
мисли за най-различни неща, да разрешава проблеми или да измисля хипотетични проблеми, за да ги разрешава после. И че това е неговата работа. Но ума е добър слуга и лош господар. Затова е добре да го овладееш. Така че да ти служи. Фокус върху третото око. Тая точка по средата на челото. И наблюдавай всичко, което възниква в теб. Всяка мисъл, всяка идея, импулс, усещане, възприятие. Може да са десетки или пък единици. Може да е един безспирен поток. Нещо, което изкача от време на време. Просто присъствай и наблюдавай. Ако си се отклонил, пак върни към тая точка. Колкото пъти е нужно. С едно любящо търпение. Към самия себе си, като един ученик. Който те първа учи нещо ново. После насочи вниманието към дъха, към дишането и издишането. Бавно, ритмично. Три-четири секунди, може би дори 5. Бавно дишане. Изпълване на дробовете на корема. После издишането. Отпускането на долу. И пак приема кислород, диафрагмата, издува корема. И после пропуска. Отпуска. Без което е усилие, без зор, без насила. Съвсем финно направляване на дъха. Едно ритмично, плавно дишане, което успокоява тялото и нервната система. Облича много и го закотвя. И ако пак се отнесеш на някъде, пак се върни към дъха. Тишина отвън, тишина отвътре. Едно смълчаване на ума, умротяване, притихване.
Може да си представяш съзнанието като една река. А ти седяш отстрани в позицията на наблюдател. И всичко, което минава през тази река, лодки, кораби, тънери, са мисли, усещания, чувства, емоции, желания, идеи. И ти просто наблюдаваш отстрани. Как идват, прииждат. Но като не се ангажираш с тях, а ги наблюдаваш отстрани, те си продължават по тая река. Преминават, заминават надолу. Смаляват се в дълбочината и изчезват. Наблюдавай тая река с тия съдържания и всяко следващо, без да тръгваш подир тях, седейки настрани. Каквото да се случва, продължавай да наблюдаваш. Тая река на съзнанието, която не спира да тече някога. Празна, спокойна, друг път бушуваща, пълна със съдържание. Дай си сметка за всичко, което се появява. Всичко, което се появява. Може да правя после. Утре. Задачите, работата, партньора, децата, родители. Мечтите, желания, всичко, което се поражда. В този момент. И всичко това, което за мое сега времето и мястото. Защото в момента нито ще свършиш задачите, нито ще взаимодействаш с близките хора. Точно това момент е за друг, тази практика, в което да си дадеш възможност да преживееш нещо различно. Нещо ново. Постепенно насочи вниманието навън, без да отваряш очи. Чрез слуха, чрез усещането на хората около теб, техните движения, твоите движения. Осъзнаването, че се намирам тук, в тази сграда, на това събитие в центъра на София. Хората около мен. Може да започнеш да раздвижваш тялото, да направиш няколко големи въздишки. Да, си не за това, което се случи току-що, както беше, по-усети, по-преживява. Дали нещо ти направи впечатление, дали осъзна нещо.
кое ако помогне, когато седя в тишина, какво изниква пак. И горе-долу това направихме с малко размествания и тия неща. Като всяко от тях може да се прави отделно, просто исках да ви дам по-голям репертуар и разнообразие. Има и много други неща, които могат да се правят, но това са някакви такива начални добри копии и идеи. И общо за това, което казах по-рано, че не е идея да сега медитирам, после живея, ами че медитацията е част от живота ни, когато живеем пълноценно и се наслаждаваме на момента и на това, което се случва и да не го приемаме, тогава то е и това е медитация. И разбира се, понякога е добре да си активираме ума и да дадем някаква задача, примерно да измисли алгоритъм или да измисли стъпки за нещо или план за пътуването или бизнес план или каквото и да е, но това ние да поставяме на ума, а не той постоянно да ни завлича до един добър тек в някакви такива мисли за нещо, което не е релевантно важно сега. И да, не говорим изцяло да живеем само в настоящето, не мислим и за бъдещето, понякога да ревизираме миналото и така нататък. Идеята е това да е съзнателно, целенасочено, креативно, полезно, да идва от нас, а не от ума ни, който просто ни праща някакви мисли и ние трябва да подскачаме и да се съобразяваме и да следваме, докато в момента всъщност идеята е, че искаме да правим нещо друго. Включително, за да можем да си почиваме, като работим да работим, като се заболяваме да заболяваме, а не да сме отнесени на техните километри от това, което е тук и сега. И понеже това беше един много бърз стълб, където се опитах да загастира нещо за години или часове, 40 минути, то реших да направим допълнителен кафеде. Това е, където около 4 часа идеята е да правим най-различни такива неща. Той ще е онлайн, ще е на 19 май, има го като Facebook евент, за който е тук е почти на половин цена. И там ще можем да се запознаем повече с всичките дихателни практики, да ги тествате, да видите как се отразяват на физиологията ви, още повече за всяко от тия неща, повече за философската страна и духовната, за дуалността, непълността, всички тия неща, които казах в началото, но ще имаме повече време да ги разгледаме. Сега просто беше някакво много бързо маркиране. Друго важно е, че има различни точно начини за практикуване. Е хубаво да ги съобразим с нашите нужди или особености. Примерно хора, които са много дисоцииращи при посттравматично стресово разстройство, там трябва да има, т.е. трябва да се внимава при хора, които са склонни към по-тежка психопатология, също има особености. При хора, които са прекалено насочени навътре, също това може да стане едно отнасяне и бягство в фантазията и така нататък. Тоест има си особености и всичко това ще бъде споменато там. И както казваше, може да се пробват много по-разнообразни набор от неща. И горе-долу май това е всичко от мен и като гледам изпреварвам времето, което е неочаквано, така че ако някакъв въпрос или нещо такова. Добре, тогава прекрасната Мария ще ви говори по неща.